Днес ще направя гримаци, но първо ще започна с продукт, който харесвам и след това ще преминем към продукт, който не харесвам. И така ще ги редуваме, докато не свърши целият ми грим. Започваме с основата и тази от NYX я обожавам. Една от най-любимите ми е. И сега преминаваме към продукт, който не ми харесва. Ето този гел за вежди от NYX. Не е моето нещо. Опитах се да го харесам, но според мен не е толкова добра неговата формула и почти не задържа веждите. От друга страна, този молив за вежди от Shigla ми е един от най-любимите. От тази страна имате молива, а от другата страна е ето такава чечица. Използвам го абсолютно всеки ден и мисля, че съм го поръчвала вече 3 пъти. Фондютена, който не ми харесва, ще бъде ето този от Миша. Честно казано, формулата му е много хубава, не е лош фондютен, но единственото лошо в него е, че прекалено много се окислява. Когато го нанеса на кожата си изглежда добре, но след 10-15 минути става много жълтеникъв. Но покривността му е много голяма и ви трябва много малко количество от него. Преминаваме към бронзанта и ето този стик от Maybelline ми е един от най-любимите. Наскоро бях го купила и ми стана фаворит. Много лесно се нанася и цветът му е идеален за моята кожа. Както и плюса за него е, че не изсъхва на кожата и имате достатъчно време да го разнесете. Нямам руж, който да не харесвам, но бях купила ето този тинт от Essence и честно казано изобщо не ми допада. За устните е много добро попадение, но когато го сложите на лицето си, трябва да сте много бързи, защото много бързо засъхва. И честно казано не придава прекалено много цвят. Не е лош продукт, просто мисля, че за устни работи най-добре. Това ми е любимия коректор от L'Oreal и вече го използвам много дълго време. Имам и други коректори, но винаги се връщам към този. Формулата му е толкова лека, но и в същото време покрива абсолютно всичко. Може да видите разликата с него и без него. Бях споделила в друго видео, но ето тази пудра от Shigla не ми е най-любимото нещо. Цветът за мен е прекалено розовеникъв. Принципно това е целта на самата пудра, да изсветлява. Не е лоша, наистина хубава е, но не ми харесва как стои на кожата ми. Покривността е наистина добра. На останалия грим ще продължим в част 2.